Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добра вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Иван Гешев вече не е главен прокурор на България. Президентът Румен Радев издаде след обед указ, с който освобождава Гешев от длъжността главен прокурор, завършвайки по този начин процедурата, предвидена от Конституцията, след като Висшия съдебен съвет в понеделник, знаете, взе решение за отстраняването на Гешев с 11 гласа. Сега съдебният съвет, Висшия съдебен съвет, трябва да избере временно изпълняващ длъжността главен прокурор. Много е интересно, защото, както беше казано в една арабска поговорка, временните неща понякога са вечни или много дълги. След малко ще коментираме с Арман Бабикян. Но пред скоби да отбележа голямата трагедия в началото на лятото. Рибарски малък кораб с африкански мигранти, плаващ, ето го, от Либия към Италия, се преобърна в международни води на Йонийско море край гръцкия бряг на Пелопонес. Жертвите са минимум 80, но според различни източници корабът е бил претоварен и може би е превозвал между 400 и 750 души. Тридневен траур е обявен в Гърция. Има тежки медийни и от неправителствения сектор критики и обвинения към Frontex и като цяло към европейските власти за това, че са знаели за явно бедстващия кораб, но не са се намесили, не са направили нищо, за да бъдат спасени човешки животи. В България Кирил Петков съобщи, че ще бъде използвано президентското вето, за да бъде отново обсъден проектозаконът за отделянето, знаете, наследствието от прокуратурата. Петков каза, че проектопромените в Конституцията ще бъдат готови до 10 на дни. Вероятно няма да се отиде към премахването изобщо на фигурата на главния прокурор, а до голямо окастране на неговите правомощия, които през годините, знаете, доведоха до абсолютна злоупотреба с власт. Затова ППДБ ще говорят за подкрепа с всички партии в парламента, включително с Има такъв народ, Възраждане и БСП. БСП, която днес отказа предварителни разговори преди комисията да види какви са проектите. Ето какво каза Петков за президентското вето. Ние ще призовем и другите партии, сега като имаме това вето, да минем през цялостния процес. Там има и една противоконституционна мярка, и това е за дисциплинарното наказание на магистрати, които не могат да работят своята професия за 2 години. А според нас това не е правилно, така че има корекции, които трябва да се направят. Трябва да се изпълнява правилника на Народното събрание точно и да имаме една по-широка дискусия за такава основополагаща промяна. През това време обаче, по повод 10-годишнината на протестите Dance With Me, срещу Пеевски, знаете, разбира се, от гражданското сдружение Боец протестираха пред Народното събрание и искаха да връчат документи с сигнал срещу депутата от ДПС, но не бяха допуснати от охраната. Съдия Методи Лалов, познавате го, който беше от Демократична България, сега обаче подкрепя Боец, отправи тежки думи към ППДБ, което е мнение и на част от демократичния сектор на българското общество. Чуйте го. Днес сме тук и пак сме малко гледам, но ги няма нашите депутати, които ние избирахме от ПП и от ДБ, защото те вече седят на една маса с Пеевски и Борисов. И същите полицаи, впрочем, правят кордон, за да не можем да стигнем до Народното събрание, защото обслужват поредната власт. Новите власти имащи, които са същите, се оказва като старите. Къде сте, хора? Не позволявайте вашите представители да правят коалиции, да правят договорки с Пеевски и Доган, с Борисов и Младенов и които искате от ГЕРБ. Същевременно гражданското общество в София прояви отново будност и организира, въпреки дъжда, шествие под мотото Европейския съюз и демокрация, фашизмът не е патриотизъм, което започна от фонтаните пред президентството и трябва да мине пред централата на проруската фашизоидна партия Възраждане, където да остави знаменца на Европейския съюз. Българското общество има голяма необходимост от противоотрова на неонацистските прояви. Затова е важно да бъде отбелязано, че в кино Дион отново има тази вечер прожекция на филма Близо, носител на наградата на журито в Кан. А по повод хомофобските изпълнения на така наречените патриоти-националисти, Кремена Кунева написа във Фейсбук:
Отгледана в ЛГТБИ семейство от две майки, Санна Марин беше най-младия министър-председател в света, когато прие поста през 2019 година в Финландия, смятана за един от примерите за успешен и прогресивен млад лидер. В България все още обаче имаме проблем с ходенето на кино, пише Кунева. Както шофьорът на такси от Пловдив, станал депутат от Възраждане, се опита в Пловдив да упражнява неонацистска цензура и освен това обещава, че тези, които той не харесва, ще бъдат в лагера в Белене. Той трябвало да се разшири. Не е смешно. Вчера Арман Бабикян и адвокат Николай Хаджигенов подадоха в съда искането за регистрирането на партията «Ние идваме». Къде се разполага тя в политическия спектър, с кого ще сътрудничи и ще си противостои, какви избиратели ще привлича, какви структури ще изгражда, как ще се явява на местните избори. За всичко това ще говорим с Арман Бабикян. Добър вечер. Добър вечер. И благодаря, че сте с нас. Разбира се, ще коментирате и това, че вече Гешев не е главен прокурор. Но ще говорим и за това кой държи или претендира да държи, както се наричат, демократичните скрижали в България, каква е опасността от президента Радев и Възраждане, трябва ли да бъде изграден политически и медиен санитарен кордон около така наречените копейки. А за дезинформацията, пропагандата и фалшивите новини, политическо оръжие с руски корени, срещу което българите, за съжаление, имат много, много слаб имунитет, както в политически аспект, така и в бизнес средата. За всичко това ще говоря с Георги Ауат, експерт от Publicis. Руският диктатор Путин направи немислимото. Върна Европа в годините на Първата и Втората световни войни. Кръв, смърт в окопите, живи изгорели в танковете, десетки хиляди млади хора хвърлени на алтара на лудостта, на този сатрап, който окончателно превърна Русия в символ на злото в 21 век и подложи на необуздано насилие самите руснаци. До там стигна Путин, че Министерството на правосъдието започна проверка на Елцин център в Екатеринбург за това дали не действал като чуждестранен агент, както впрочем поиска режисьорът Никита Михалков. За по-младите все пак да припомня, че президентът Борис Елцин беше този, който направи Путин президент, връчвайки му ключа за Кремъл. Президентът Елцин, Борис Елцин, почина, разбира се. И въпреки това, Путин прави това, което ви казах. А иначе тази нощ Русия отново обстрелва украински градове с ракети и с дронове, а на фронта руски източници съобщават за края на дъждовете и подготовка за нова атака на въоръжените сили на Украина в посока Токмак. Това е интересно, че според Ройтер само 3 от 12 обучени бригади до сега са участвали в офанзивата и в момента и двете страни се опитват взаимно да изчерпят силите си. Въоръжените сили на Украина атакуват активно с артилерия и с противовъздушна отбрана, съответно руските позиции. Тези тенденции се забелязват в видеоклиповете, които се публикуват всеки ден и е важно да се знае, че контраофанзивата на украинците няма да завърши за един месец. Няма да бъде като на парад, защото руснаците, знаете, се окупаваха цяла зима. Украинската армия възнамерява да атакува по целия фронт и, както виждате, да премине възможно най-дълбоко от първата линия на отбрана. Това позволява по-широка гама от възможности за атака на основната отбранителна линия и оставя руските военни несигурни относно посоката на основната атака. Освен това, големият сегашен обхват на действия разтяга руските войски и ограничава способността им да създават защита в дълбочина. За бъдещето на украинската офанзива експертите са на мнение, че в един момент все пак украинците ще трябва да вземат решение за посоката на главния удар. Тогава ще започне решителната фаза на операцията. Сега руснаците се бият на предварително, казах ви, подготвени позиции. Затова логистично военната им система за контрол на отбраната действа, но ако руската армия, както ще видите на картата, бъде принудена да се предислоцира, лошото обучение и лошата дисциплина на силите на Москва могат да доведат до загуба на координация на отбраната и това да доближи нейния крах.
От икономическите теми отбелязвам, че парламентът прие удължаването до края на юли на удължение вече бюджет, като в него се увеличава минималната пенсия. Тя става 523 лева. Освен това, депутатите решиха да не бъде допуснато нарушаване на целостта на Сребърния фонд, т.е. да се вземат пари от него, фонда, който гарантира пенсионната система в България. Казах ви вчера, а днес ще коментираме това, че в Румъния австрийския енергиен гигант ОМВ открие едновременно три находища на петрол и на газ. Това става на фона на това. Виждате колко е близо България, че в България забраната дори за газови изследвания, наложена от Газпром, остава в сила, за да бъдат допълнени щетите от руското влияние в България. Служебното правителство на Румен Радев даде възможност чрез руската газова държавна фирма Боташ, не е тази ОМВ, да се вкара незаконно руски газ в България. Новото ръководство на Министерството на енергетиката е започнало пълна проверка на процеса на договаряне между Булгаргаз и турската държавна компания, газова компания Боташ. Това съобщи Медиапул. Предвестник на това, което става днес, е казаното в деня. Забележете, още на 31 май от Христо Казанджиев от Българския минен и енергиен форум. Чуйте го. Не е тайна, че Булгартрансгаз работи към настоящия момент и осъществява проекти като филиал на Газпром. Същевременно възлагането на тези проекти става по манипулирани обществени поръчки, чрез които се източват огромни средства, както собствени на Булгартрансгаз или публични средства, така и средства на Европейския съюз. След малко отново ще включа Христо Казанджиев, за да коментираме това развитие. Две осезаеми липси. На 89 годишна възраст почина изследователят на историята на българската журналистика, професор Филип Панайотов. Дълги години той беше журналист и преподавател по история на българската журналистика в Софийския университет, в факултета по журналистика на Софийския университет. По време на социализма беше главен редактор на вестник Пулс, писание Младеж, основател и главен редактор на вестник АБВ. Ръководеше издателството на Софийския университет няколко години до рухването на комунистическия режим. Почина професор Милан Миланов, чийто професионален живот беше свързан с Пирогов и с анестезиологията, но най-вече Милан Миланов беше огън в защитата на все неставащата реформа, която да доведе до съвременно, ефективно, справедливо здравеопазване в България. Ето какво каза в деня той, Милан Миланов, на 20 ноември 2018. Не е работа нито на каста, нито на министерството да командва лекарите. Ние се борихме 20 години, докато влезем в тая реформа, за това, че ние сме една самоорганизираща се, самодисциплинираща се и самообучаваща се организация. Ние не сме копачи на злато. Поклон пред паметта на професор Панайотов и професор Миланов. Две думи за времето сега с подкрепата на... Mental TV – телевизия за българи в чужбина. Ето и прогнозата за времето на фона на кадри на живо от Солун. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис. Само да кажа, нека дъждовното и хладно време в София не ви заблуждава. Тези от вас, които ни гледат в чужбина, знаят, че, например, в цяла Западна Европа е изключително необичайно горещо и както Европейската служба по метеорология Коперникус съобщи, през месец юни отново има исторически рекорд на високи температури. А в България тази нощ валежите в западната част на страната ще продължат, ще се усилят в Северо-Западна България, в Западния предбалкан и в Софийско се очакват локални значителни валежи. Утре главно над Западна България на много места ще има краткотрайни валежи около и след обед, придружени с гръмотевици. В Северо-Западна България, Западния и Централен предбалкан и в Рило-Родопската област ще има локални интензивни валежи. В Източна България обаче времето ще бъде слънчево, по-късно през деня на отделни места. На юг от Стара планина ще превали дъжд. Температурите ще бъдат от 20-21 градуса в Западна България до 28-30 в Източна. Довиждане на Солун.